издръжката на месец за студентите? Ами, аз съм задочник, студент и месечно не бих могла да формулирам, но за годината никак не е малко, тъй като пътувам твърде далеч. Само идването му от Казанлък до тук никак не е малко като стойност към пари. Но пък за сметка на това не са чак толкова високи таксите семестриалните и за мен това ме устроива като финанси. Благодаря. Да, на месец. Идваме... Няма значение. Ние идваме 2 месеца в годината общо взето. За тия 2 месеца, ако кажете, благодарно ще бъдем. Ани, каква ни е дръжка? Включваш ли вече? Включвам ли? С семестър, с пътни, с тук квартири, ако плащате. 30 лева на ден пътувания, 25 дни в месеца. Какво прави това? Има, няма 750 лева, значи още една семестриална такса. В чужбина семестриалната такса... Готови ли сме? Да. В чужбина семестриалната такса е в евро. 600 евро е семестриалната такса, а месечно квартира плюс другите неща са може би около 1500 евро. Минимум. Имам предвид здравни застраховки, квартира, консумативи, пътни, всичко това, което неминуемо, както тук се случва. Така че като родител толкова, 1500 евро. А тук месечната издръжка, според мен на студент е не по-малко от 300 лева. На родител. В коя държава учиш? В Германия. Благодаря. Видите, са извън трудовата борса. Те са на пазара, както и студентите на пазара. Така че налага се. Месец. С квартира, с... Да, вие на квартира ли сте? Да. На мен лично между 300 и 400 лева. С найми, с сметки, режими? Да. 600. Откъде сте? Аз съм на Вършец, аз съм в Пирдоп. Включвате ли пътните в тази сума? Да. Добре, благодаря много. Налага ли ви се да работите по някакъв начин или имате ли затруднения? Трудно ли е да се живее тук и да... Аз лично не, но... И у мен ми се налага. Работите ли? Да. На Благоевград, нали? Къде работите? В Пирдоп. Моля? В Пирдоп, там отивам се. Пътувам се. Да. Какво работите, ако не е тайна? Сервитьорка съм. Вие как? Редовно ли сте? Как успявате? И работя само събота. Само се открива. Чудесно. Може да запишем какво учите и как се казвате? Как се казвате вие? Фидан на Ничева с две. Чува със себе бърка. Ничева. Да. На месец около 200 лева. На квартира или на общежитие си? На квартира. С 200 лева това са само наема, сметките, режийни. Включваш ли в тях? Тях не, само за издръжка. Отделно квартира. Режийни? С квартирата с всичко, според теб колко е? Ами квартирата общо 250 до 300 максимум излиза с издръжката, с квартирата толкова. Откъде си? От Гоце Делчев. И пътните, предполагам, не са толкова Да. много, Не заради са. близкото разстояние. Благодаря много. И аз благодаря. Трети Според курс. теб колко е издръжката? Ами, за мен специално за месец моята издръжка е около 300-400 лева, в зависимост от това дали купувам дрехи, отделни глизотийки и така. Ако, да кажем, този месец си позволиш си глизотийките и дрежките, колко би излезнало? Ами, над 400 лева. Налага ли ти се да работиш? За сега не, но поради простата причина, че брат ми работи в чужбина и нашите не издържат него, издържат само мен за сега и за това. Добре, благодаря. Моля. Записвайте. Според вас колко струва издръжката на един студент? За вас специално. 300-400 лева. Това квартира, В смисъл, режим, без пътни. квартира. С квартира според вас? С квартира. Аз съм общежитие и ми излиза до 500 лева. До 500. Налага ли ви се да работите допълнително, за да се издържите? За момента няма. А откъде сте? От Луковит. Включвате ли пътните към тази сума?
Аз да си ходим много често. Добре, благодаря много. Коя специално си? Около 300-400. Включваш ли лева. в квартира? На квартира ли си Не, общежитие? не от Благоевград съм. От Благоевград. Добре, налага ли ти се да работиш, за да поддържаш някакъв стандарт на определено. живот? Да. Благодаря. А разчиташ ли на стипендии? Взимаш ли българска стипендия, европейска стипендия? Помагат ли ти за допълнителна издръжка? Ами, в момента не, но сега ще кандидатствам пак за европейската. Благодаря. Може ли име? Квартирата е най-малко 200 лева. Аз, примерно, в началото на миналия месец за лекции пътувах с кола, която ми костваше минимум 25 лева път. А сега с влака ми е малко по-евтино, обаче когато съм задочно, нямам стъпка дори. Откъде си? От София. Разчиташ ли на стипендии? Не, задочниците нямат право на никакви облегчения, никакви стипендии. Може ли име и... Да. Квартира, режими. Ми е около 300 лева. За всичко. Да. Откъде сте? Гоцеделче. Налага ли ви се да работите? Ми, не. Не сега. Включвате ли пътните в това число? Да. Включваме. Разчитате ли на стипендии, за да се подпомагате, да. финансово? Много снимки. А българска, европейска? Българска. Добре, благодаря много. Може ли само